Повечето хора не знаят как могат да стигнат от нещо такова до нещо е такова. Сега ще ти покажа. Процесът е дълъг, но за да стигнеш от глинения модел до отливката, трябва да направиш ето това нещо тук. Това е така наречения клинов кълъп. Има много видове кълъпи, но в момента на тази скулптура съм започнал да й правя клинов кълъп. Какво значи клинов кълъп? Наричаме го клинов кълъп, защото е направен от отделни парчета, които се казват клинове. Защото се вклиняват едно в друго. Ето, примерно, махаме едно клинче. Можеш да видиш отдолу част от ръчичката. Разбира се, това още е в работен процес и има още много за довършване. Обаче искам да ти покажа как ще довърша една от крайните части. Дай сега да разгледаме този кълъп. Ето това е една голяма част. Това е една от другите части, по-малките. Още една част, още една част, още една част. Как ще се припаснат всичките тия парчета заедно? Трябва да има една голяма черупка, която да ги хваща всичките заедно. Тези малки засеци са за да центроват отделните парчета първо едно към друго, защото и тук отдолу, където срещат парчетата, също има такива. И второ към кожуха. Парчето, което захапва всичките парчета, всичките клинове отгоре, се казва кожух. Както виждаш, отделните парчета са супер рошави, обаче там, където ще лежи кожуха отгоре, е доста чисто. Виждаш ли? Направил съм геометрията, така че да е чисто, да не задържа нищо. Сега ще ти покажа как правим това. Трябва да почистим всичките тия бокучета, които са от предишното леене. Втора стъпка. Мажем с грес и нафта, което реално се явява отделител и помага да не се залепи единия гипс към другия. Така парчетата ще седат отделни и ще се сглавят като пъзъл. Ако пропуснем тази стъпка, става доста кофти, защото се залепват двете парчета. След като намажа с отделител по всички ръбове навсякъде, следва забавната част. Почваме да фърляме гипса. Гипса се фърля на 3 ръце. Първата трябва да е по-редичка и тя е за да хване хубав отпечатък. Хвърляме по този начин. Гледаме, не цапаме много. Трябва да покрие цялата форма. Много е важно така да се награпи отзад, защото иначе няма да хванат хубаво горните плаща. Е така с обратното на пръстите награпяваме и да стане рошево и така съм сигурен, че ще хванат хубаво следващите слоя. Каквото ни е останало долу по дъската, може да го сложим и него. Сега ред за следващия слой, на който ще сложим вата, напоена в гипс отгоре и след това третия слой, на който ще сложим арматура. Готови сме на следващия етап, където вземаме тази вата, топкаме в гипса, правим хубави такива питки, след което го залепваме директно върху първия слой гипс. Това ще ни даде дебелина, но по-важното ще ни даде и здравина. Така че дори гипса да се спука, няма да станат две отделни парчета, защото ватата отвътре ще го държи. Започваме сега и с последния финален етап за това парче, който ще сложим ето тази арматура, някакси така. И това е.
Както виждаш, задният кожух вече е завършен. Само трябва да го изчакам да стегне и започвам да се опитвам да го разкълпа. Затова в следващото видео ще ти покажа повече. Мисля, че повече от това не мога да събера в това кратко видео, така че последвай ме и в YouTube, ще намериш линка в профила ми. Също така, напиши ми в коментарите колко време ще отнеме според теб да почистя цялото това нещо. Брутално е. Направо не ми се почва.